Лидерът на ГЕРБ реагира някакси инстинктивно на червения микрофон на Българската национална телевизия. Опитът на Борисов да отклони репортерския въпрос на По света и у нас оставяме без коментар. А като освежавате пейките, как трябва да се освежи предизборната кампания? Не, червен трябва да е. Не трябва да е червен. Имам предвид такъв. Дай поне едната част да е синя. Не, поне едната част. Така малко синичко да има. Защо така, господин Борисов? Ами това беше един от трите микрофона на БНТ-1. Малко синичко да има. Сега ще го почистили по някакъв начин. Ще ти го плата, но няма да го почисти. Няма страшно, кмете! Кризисният щаб на Сергей Станишев ще го изчисти. Кажи да Оляна, че като говориш с мене от синята страна. Като ти при Станишев обръщаш червена. Що не вземат да му праснат на този микрофон една камуфлажна боя, че да могат да си говорят всички? Кажи да Оляна, че като говориш с мене от синята страна. Като ти при Станишев обръщаш червена.